Здравейте на всички! Казвам се Даяна Христова и съм горд собственик и управител на един от многото салони в България. В днешно време не е много трудно да си направиш салон и да станеш козметик. Трудното е да го запазиш като бизнес, трудното е да го задържиш на пазара достатъчно дълго време и трудното е да се докажеш на клиентите, че ти наистина си козметик, за да може тези клиенти да се върнат при теб и да ти доведат още потенциални клиенти. Много хора се питат защо някои салони не успяват. Бих ви отговорила на този въпрос. Защото ако имаш дори най-якия салон, както много от днешното поколение биха се изразили, пък нямаш нужното обучение, нужната практика, нужната база с данни за професията част от козметик, то тогава ти абсолютно нищо не правиш. Защото ще имаш едни клиенти, които ще ги грабне самата визия на салона, но след това ще се откажат, когато видят твоето качество на дадена процедура. Но пък обратното, когато дойдат при теб и видят, че ти си козметик и че ти даваш нужното качество на клиента, той би се върнал при теб, би довел и други клиенти. За мен това е по-важното, отколкото визията на салона. Да, не отричам, че също салона трябва да е хубав и така нататък, но това става с течение на времето. Докато ако нямаш нужната квалификация, нужното обучение, ти можеш да разчиташ единствено само на някакви нови клиенти и то не постоянно, защото след време, когато много клиенти останат разочаровани от теб самата, ще дойде момент, в който в интернет пространството ще почне да се пише за теб. По този начин ти дори да имаш хубав салон, ти ще сринеш хем името на твоя салон, хем и твоето име ще е опетнено с заучените думи, които сме чували. Тая нищо не става от нея, уж салон сигурно чичко паричко и го е направил, и обаче тя пък не знае нищо, направи ми веждите еди какви си, направи ми миглите еди какви си, тя ме изгори с лазера или нещо от този сорт. Бих казала, пак казвам, че втория вариант е 100 пъти по-добър, защото тогава не разчитаме само на визията на салона, а разчитаме на нас самите или на тези две ръце, които полагат труда. Защото нека да си представим една друга ситуация. Всички ние, които сме козметици, обучители и така нататък, ако се поставим в ситуация просто клиент. Ние сме клиенти и първият вариант е такъв. Отиваме в салон за красота, който е заведен луксозно, страшна работа, лягаме на кушетка от 2000 лева, обаче един козметик, който ни предлага дадена услуга, той не знае какво точно трябва да се случи, ние виждаме несигурността в него и почваме да се притесняваме. Или другото, което е, ние лягаме да ни слага мигли, и ставаме и виждаме някакъв ужас на очите ни. Дали бихме се върнали при този човек? Мисля, че не. Докато другия вариант, който е, мисля, че по-надежден, е да влезнем в някой обикновен салон или салон с средно качество, но пък козметика, който работи там, да е с качеството, което му гарантира удостоверението от МОН. Да има нужните познания, да познава в зависимост от специалността какво трябва да върши, как трябва да го направи. И когато ние го имаме това нещо, ние няма да си кажем, няма се върна при нея, тя верно много е добра, обаче салона и не ми харесва, защото не мога да си легна на кушетка от 2000 лева. Примерно говоря. Много хора не разбират това нещо и разчитат само и единствено на визията, пренебрегват качеството на процедурите си.
Или пък мога да дам и друг пример. Всичко е наред. Салона е много хубав, качеството е много хубаво. С течение на времето събираме някакви пари, примерно, и понижаваме качеството на процедурата. Не може да си го позволим. За да имаме доволни клиенти и наистина коментарите в интернет да са истински, а не някой да ни пише: този салон е перфектен, тя е много добра или нещо от този сорт, това може да го постигнем единствено и само чрез нас самите. Тук обаче ще отворя и една скоба, защото не винаги тези, които са изкарали курс, са виновни. В смисъл, говоря за хората, които искат да изкарат курса, искат да се научат, плащат маса пари за курсове, но те не получават нужното обучение. Тогава в никакъв случай тези хора не са виновни. Виновни са единствено и само тяхните обучители. Защото никоя специалност не можеш да я научиш или овладееш за ден, два или три. А повечето ни курсове в България са точно в такъв интервал от време. И точно за това споменах в началото, че не е чак толкова трудно да си отвориш салон и да станеш козметик. Караш от тия бързите курсове за 1-2 дена, дават ти там удостоверението от прави се в живота. Общо взето така звучи на мен. Аз съм карала подобен курс, но имах желанието да се науча и продължих да се уча. Но за 1 или 2 дена наистина, повярвайте ми, никой на света не може да ме убеди, че може да се научи и наистина да овладее абсолютно всичко от дадената специалност. Затова искам още нещо да ви кажа. Аз, освен че съм козметик, съм и обучител за лазерна епилация и за милопластика. Моят курс за милопластика е в срок от 7 дни, като ако някоя от курсистките се чувства, че все още не е готова и има нужда от мен, може да се заплати допълнително за допълнителни часове. А пък курса за лазерна епилация съм го направила малко по-дълъг, защото там вече наистина теорията е доста по-обширна. Там не е чак толкова лесна материята. Там трябва да се научи наистина структурата на кожата, за фазите на растеж на косъма, за да може да е ефективна дадената процедура и същото така безопасна. Защото тук вече говорим за апарат, който може да изгори дадена кожа. Лазерната епилация в никакъв случай не е толкова лесна и безобидна. Може би, като сте гледали по клипчета как се прави лазерна епилация, се вижда просто една ръка как движи някакъв апарат и разбираш ли, това е толкова лесно, че няма докъде. Да, но ти ако не си научил теорията, ти ако не знаеш за видовете кожи на човека и всичко останало, което влиза в теорията за лазерна епилация, ти има много голям риск да причиниш изгаряне на клиента. Всъщност, нито една специалност аз не съм я подценила и всички ние не трябва да ги подценяваме, защото подценили се дадена специалност, независимо дали ще е просто маникюр, дали ще е просто миглопластика или дори само едно ламиниране на вежди, може да доведе до някакви бели. Затова искам да ви кажа малко повече за моите курсове. Първото нещо е, колкото и смешно да звучи, много от курсистките ми се обръщат и ми казват: аз имам чувството, че съм точно в училище. Да, точно така искам да се чувствате. Искам да се чувствате като в училище, а не. Да, приятелството си е приятелство, но след курса или по време на почивка на курса ние може да сме си най-добрите приятелки. Но по време на самия курс, първото нещо, което при мен е най-важното е, че се учи. Наистина се учи. Аз преподавам, следователно вие това, което съм ви го преподавала, вие трябва да го научите, а не да го назубрите. При мен всеки курсист задължително идва с тетрадка и химикал, защото има неща, които няма да ви ги дам като материал, вие сами трябва да си ги запишете, за да ги научите, не да ги назубрите. При мен, независимо дали вие искате удостоверение от МОН или не, при мен задължително се държат изпити по теория и по практика.
И не на последно място, при мен идват само такива курсисти, които искат да се научат и да работят в сферата на красотата. А след като дойдат всички курсисти, аз давам абсолютно всичко от себе си. Даже бих казала, че и отгоре говоря за неща, които почти никой учител няма да ви каже, примерно начин на работа, как да си подсигурите клиенти, как да победеличкате клиент. Вие говорите в курса, който е в тези по-обикновените курсове, там е само свързано с дадената професия. Не, аз давам от себе си бонуси. Много хора се изразяват, че аз трябва да съм благотворително дружество, а не някакъв салон. Просто да си давам нещата безплатно. Не правя групи големи, поради простата причина, че не мога. Въпросът е, че не мога да обърна достатъчно внимание на всеки един курсист. Колкото и да си представяме, че, да се представяме ние обучителите, че имаме много големи критерии за себе си, че сме най-добрите, че сме най-великите и така нататък. Ами не е така, защото наистина не мога да си представя как група от 15, 20 или 30 човека ще можеш да й обърнеш пълноценното внимание, за да научиш всеки един човек по този начин. Всеки, който реши, може да се запише при мен, няма никакъв проблем. По принцип изглеждам малко строг учител, в същото време не съм. Има ги моментите на забава, но ги има и моментите на учене. Защото в крайна сметка вие идвате да си дадете парите, за да ви науча, а не да ви забавлявам. Благодаря ви за вниманието, хубав и успешен ден и ви